С вас е Цвета Костадинова Клеопатра и сега ще направим практика. Когато се чувствате, че нямате ресурс да предприемате някакво действие или просто искате малко повече енергия точно в този момент, винаги може да я правите. Повтаряйте след мен. Аз си разрешавам и си позволявам да правя винаги това, което иска моето сърце, което иска моята душа. Разрешавам си да вярвам в себе си. Позволявам си красивите и хубавите места и неща, които искам, аз да получавам. И сега вдишваме през носа, издишваме през устата. Аз си разрешавам и си позволявам да бъда тази личност, тази жена, която аз искам да бъда. И всичко, което поискам в моя живот, за мен е възможно. И отново вдишваме, издишваме. Аз си позволявам да действам, да правя, да имам всичко това, за което мечтая, всичко това, което желая, всичко това, за което е готова моята душа, всичко това, за което копнея. И отново вдишваме и издишваме. Аз си разрешавам и си позволявам да имам тези хармонични взаимоотношения, да имам тази хармонична комуникация с хората, с които аз желая. И сега разбирам, че колкото по-хармонични и здрави взаимоотношения аз имам с хората, толкова по-успешен човек, по-пълноценна жена ще бъда аз. И отново вдишваме и издишваме. Благодаря ви, че бяхме заедно. С вас беше Цвети Костадинова Клеопатра. Може да споделите това с ваши близки, за които да е полезно. И ми напишете в коментар как се чувствате.